ότι κατεδίωξον Θεός την ψυχή μου εταπείνως στην γη τη ζωή μου και πάτησαν εις προσφυγής των Ιησούς αιώνους και η κηδείασαν ευλογέ το πνεύμα μου εν μία ταράξει η καρδία μου. Εν πίστην ημερών ρακαίων, εμελέτησα εν βάση της έρμης ο εγγύμας των καιρών σου απελέτω. Διεμέτωσα προσέτας Κύριος με ψυχή μου ο Κύριος άμυλος. Ακίνησα από σώμα Κύριος εξέλιξε το πνεύμα ή απροστρέψεις στον πρόσωπό σου απεμού και ομοιωθήσουν τις καταβαίνεις στην Ουσβάκα. Αυτούς πίνησε όσο το πρωί το έλεος σου, ότι επισήγησης. Γνώρισα ότι Κύριε εδώ να μην χωρέσω ότι προσέχει για την ψυχή. Εξαιρούμε τον εχθρό του Κύριε προσέχει ανέφυγο, είδαν σώμα το Κύριε το φέρει βάσο της Σύλλο Θεός. Το πνεύμα σου το αγαθό οδηγήσει με υγιή ευθεία, ένε και του ονόματός σου Κύριε ζήσει. Εν την δικαιοσύνη σου εξάρτησες εκπλήψες την ψυχή μου και εν το ελέησο εξομοφρέψεις τους εχθρούς μου και απολύς μάρτας τους τρίγωνας στην ψυχή μου, ότι εγώ φούρος σου είμαι. О Господи, явися нам, благослови Его имя Господне. Исповедуйся, Господи, яко благ, яко милостиво. О Господи, явися нам, благослови Его имя Господне. Все языцы убедоши мне имени Господне противяхся. О Господи, явися нам, благослови Его имя Господне. От Господа безцелье есть имя почесек наших. О Господи, явися нам, благослови Его имя Господне. Богородице, прилежно ните притеце, грешни и смирени, и припадем в покаянии, зовуще изгубени души, Владичице, помози нам и милосердовавши, почтися погибаем от множества прегрешений, не отврати Твоя равнейши, Тя воли едино надежду имаме. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, покаяние, основание, прописание, умиления, образ утешения, духовного совершения, равноангелное житие Твое беспреподобне, молитва кубо и блажени, се закрепливави, Отче Иоанне, моли Христа Бога, от ушах наших. И Христе во веки веков, аминь. Не умолчим никогда, Богородице, сили Твоя глаголът и недостойни, аж небо Ти не би престояла молящи, то би нас избавил от великих бед, то же би сохранил, но ни не свободни. Не отступи, Владичице, от Тебе, Твоя поради спасаеш и присно от всяких роти. Ελέησον ο Θεός σου, κατά το μέγα έλεος σου και κατά το κύθος των οικειών σου, εξάλληψον το ανώμημα, περιφύων κλείνων με από τις ανομίες μου και από τις αμαρτίες μου καθάρισον.
ελπίσε της επιστρέψωσης, ρίσευε εξεμάτων ο Θεός της σωτηρίας, αγαλιάσε την γλώσσα μου την δικαιοσύνη, Κύριε τα χείλη μου ανοίξεις, και το στόμα μου αναγγελεί την αίρεσή σου, ότι η θέλησας θυσία έλεγα, ολοκαυτώματα ούτε ευλογής, θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμένο, καρδία συντετριμένη και ταπεινωμένη ο Θεός σου και εξωτερός. Αγάπημον Κύριε η ευδοκία σου την Σιών, και υλοποιηθεί το ταφύλι Ιερουσαλήμ. Ότε ευλογήσεις θυσία δικαιοσύνης, αναφορά και ολοκαυτώματα, τότε αγγίσουσι επί το θυσιαστήριον σου ώσπου. Пресвятая Богородице, спаси нас, многими сотежим напасти, Тебе прибегаю, спасения иски, помати слова и Дево, от тяжких и лютих я спаси. Пресвятая Богородице, спаси нас, страстей меня спущают прилози, много гонения исполнити мою душу, умири от гроховице, тишиною Сина и Бога Твоего всенепорочная. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, спасорочую Тя и Бога, молю Деву избавитеся милютих, Тебе они не прибегая, простираю и душу, и помышление, и нине и присно, и во веки веков. Аминь. Не дугую штатену ми душею, посещения Божественного, и промышления от Тебе, сподобри едина Боговати, яко благая, блага Боже родительнице. Пресвятая Богородице, спаси нас, предстательство и покров жизни моя, полагаю Тя, Богородительнице Дево, Ти ме окорми ко пристанищу Твоему, благи виновна, верних утверждение, едина себедая. Пресвятая Богородице, спаси нас, молю Деву душевное смущение и печали моя бурю разорити, ибо Богу небесная, начальника тишини Христа, родила еси едина пречистая. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, благодетеля рочи добрих виновного, благодеяния богатство всем источи, всяко можешь и яко силного в крепости, Христа рочи Богу блаженная, и нине и присно, и во веки веков. Аминь. Лютими недуги и болезненными страстми, истязаемо Дево, Ти ми помози, исцелени во неосудно, я знаю, сокровище пренепорочная и издеваемо спаси обед, раби Твоя Богородице, яко си полозе к Тебе прибегае, яко нерушиме себе и предстателство. Призри благосердием Пресвятая Богородице, на мое лютое телесе озлобление, исцели души моя болезна. Помилуй, Боже, голяма ти милословен, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Mirovi pribežište priležnovo pijenki, Bogorodice Vladičice prevari, i opet izbavi nas, jedina skore predstaviteljstvo još taja. Presvjataja Bogorodice spasi nas, strastemo ispuštenije, oči oročaja Gospoda i boju otišimo i pregrešeni Bogom nebesnaja. Presvjataja Bogorodice spasi nas, благословия Твоего бездну призываю, что подашь меня же благословда урочая и спаса всякую штипя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, наслаждающаяся пречистая Твоих дарований, благодатственное воспевает пение, Богом Матер ведушника, и нине и присно, и во веки веков. Аминь. Надежду и утверждение, и спасение стену недвижиму, и мужня се петая, неудобства всякого избавляется. Пресвятая Богородице, спаси нас, исполни чистая, веселия сердце мое, Твою нетренную даешь ти радость, веселия рочая виновного. Пресвятая Богородице, спаси нас, избави нас от бед, Богородице чистая, вечное рочи избавление, и мир всякому преимущи. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, разрешим го прегрешеному и Богу небесном, просвещением Твоя светлости, светочая божественни и превечни, и нине и присно, и во веки веков. Аминь. И цели чистая души моя неможение, освящения Твоего Господоношася, и здравие молитвами Твоими подашь ми. Пресвятая Богородице, спаси нас, смерти Ты яко спасаве, стався и до смерти. Дневнием и смертью мое, се своя тубише, Тево моли Господа и Сына Твоего, благословения мя избавити. Пресвятая Богородице, спаси нас, представительницу Тя живота и хранительницу Твою Дево, и направляешь мови, и на мови песов отгоняющу, и молюся всегда от страстей моих избавить меня.
и спаса миру, избавителя недугосношая, Тебе молюся благой, отри недуг остави мя. Спаси, Отец, раби Твоя Богородице, яко си побозе к Тебе прибегае, яко нерушиме себе и предстателство, чистая, яже словом свото несказано, последния дни рочая умори, яко и мощная матер недезновение. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И Тебе славу воспеваем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Предстателство християне постигнуло годата и спокотворцу непреложно не презри грешних молений гласи, но претвори яко благая помощь нас, верно зовущих Ты, ускори на молитву и почтися на умоление, предстателство южный Христом, Богородице чтущих я. Руки не глашче церкви,
душата ми величае Господа, и духът ми се зарадва в Бога. Спасителя мой, заради Той милостно погледна унизеността на рабинята си, защото ето от сега ще ме облажава всички родове, задето силния ми стори велико нещо и свято е името му. И остана Мариям с нея около 3 месеца и се върна у дома си. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Отче, Слове и Душе, Троице Святая, очисти множество согрешений наших, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы милостивой, очисти множество согрешений наших. Помилуй меня, Боже, по величине милости Твоей, и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Не вели меня человеческому предстателству, Пресвятая Владычице, но прими моление раба Твоего, скорбо держит мя, терпеть и не могу, демонска гостреляния, покрова не имам, ниже где прибегну до каяни, всегда побеждаем и утешения не имам. Разве Тебе, Владычице мира, упование и предстателство верник, не презри моление мое, полезно сотвори. Никто же притекая к Тебе, поздравлено Тебе исходи, чистая Богородице Дево, но просит благодати, приемле дарование, полезному прощению. Преложение скорбящих, пременение болящих, Ти еси, Богородице Дево. Спасай грады люди, боли них умирение, оборевай ми пристанище, едина предстателница верни. Господи Боже, люби Твоя и благослови достояние Твое, посети мир Твой, милост и щедротами, подвести род християн православных, и спаси на них милости Твоя, братья, молитвами за пречистия Владычцы нашей Богородицы и Христодеви Марии, силу честного и животворящего Христа, представя сущестных небесных сил Господних, молитвами честного славного пророка предтечи и крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостолов, и святого апостола Андрея Православного, и святые Тимии Стефания, и святого патриарха Фотия, Константинополского просветителя Болгарского, и же святых протестантских вселенских великих учителей и святителей, Василия Великого, Григория Богослова, Иоанна Златоустого, и же святых отца нашего Николая, архиепископа Библического чудотворца, и же святых отец наших, равноапостольных средноболгарских просветителей Кирилла и Методия, и святых учеников Виктора Метанова, огненных чудотворцев Сакрада Евангелия,
Пресвятая Богородице, спаси нас, наше спасение, яко же восходенне си спасе устроити, во утробу Девия селился еси, и уже миру предстателницу показал еси, Отец наш и Боже благословен еси. Пресвятая Богородице, спаси нас, молителя милости, Его же родила еси Мати чистая, умоли избавитеся от прегрешений и душевных сфер верою зовущим, Отец наш и Боже благословен еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, сокровище спасения и источник нетления тя исток утверждения и две покаяния зовущим показал еси, Отец наш и Боже благословен еси, и нине и присно и во веки веков. Аминь. Телесния слабости и душевния недуги Богородительнице, любовью приступающий крову Твоему Деву, исцелить и сподоби, спаса Христа нарочая,
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и присно во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззакония наши, святые посети, исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Отче наш, жиси на небесе, да святится имя Твое, да будет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и прости нам долги наши, яко мы оставляем должников нашим, и не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава, царственно и всегда, духа и присно, и во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, якого Бог это недоумеюще, сию Ти молитву, яко владице грешни приноси, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас на Тябу попако, не прогневайся на ни зело, ниже помяни беззакони наши, но презри ниме яко благоутробен, и избави ни от враг наших, ибо еси Бог наш, и милостивее Твои, силева руку Твоею, и имя Твое призываем, едине и присно и во веки веков. Аминь. Милосердие вери отвези нам, благословенная Богородице, надеющийся на Тя да не погибне, но да избавимся Тобою от бед, ибо еси спасение рода християнского. Помилуй нас, Боже, Боже, и милости Твоей, помилуй взялся, и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Счастливые и православные христиане, о мире, здравии, спасении и Господу Богу нашему, наиплаче поспешите, посвятите Его грех, и покорите помози, всяко врага и сопослата. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Зазадешем се нашем Вартоломе, а Тебе прекосвено Божено, время подъяза целесте, посвети се, Христе, братстве наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Теже молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, оставлении грехов Божьих, всех благочестивых и православных христиан, празднующих и присутствующих здесь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Теже молимся о всякой души христианской, скорбящей же о злоумлении милости Божьей, помощи требующей и покровении града сего, и живущих в нем, и великой Христовой Церкви, и мире состоянии сего мира, и благостоянии святых Божьих церквей, о спасении, помощи, чтении всяком Божьим, нуждающих, заслужавших от этих братьев наших, оставляющих, о честии службе, о исцелении немощи лежащих, о спасении, о славе Божьей памяти, о оставлении грехов всех прежде ушедших, от этих братьев наших, все благочестно лежащих, и по
царство Твое и праведность Твоего прощения, помиловати. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Поэже услышите Господу Богу глаз умоления наш грешник и помиловати нас. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Εβάπτωσον ημών ο Θεός ο σωτήρ ημών η εκπλησμάτων των περάτων της γης και των θαλάσσι μακράν και ήλαιος γενού ημίν δέσποτα επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα αναπέμπομαι. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Пресвятая Богородице, спаси нас. Истиннейшую херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истинной Богослова, родшую сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Святейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистия, пренепорочней святия своей Матери, святаго апостола Андрея Православного, и святия Ефимии Сехватия, и святаго Фотия Патриарха Константина Божского, просветителя Болградского, и святаго Климента, архиепископа Охридского чудотворца, и святаго Евтиния Патриарха Терновского, и святаго благоверного царя Бориса Михаила, погрузителя Болградского, преподобного и богоносного отца нашего Иоанна, послужителя Рилского чудотворца, и святаго първомъченика епидиакона Стефана, святих праведник Богородецкия и Тимеяни, и всех святых помилуйте и спасет нас, яко благ и човеколюбен. Молитвами и за святейшего владыки нашего Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй и спаси нас. Апостоли Емператор, Синазлищен
благодарност и синодна обич, изказвам признателността към вашия божествено съдействие, Вселенския ни патриарх, който ни удостои да предстоява молебения канон към Пресвета Богородица днес, 7 август, именно в нощта на 7 срещу 8 август през 626 година, съгласно историческите справки в окръжното послание на Ваше Святейшество по повод 1400 години от Богородичния катистук, в нашия свят град Константинопол, Богородичния храм на Благерна, за първи път се задава първия катист на Христовата църква, Богородичния. Стана начало на всички последващи акатисти. Божия народ възпява спасителното Божие домостроителство и едновременно с това приветства с песни, химни преславната Майка Божия и Майката на Църквата, нейната мощна закрила на поборницата Воевода. Приветстваме ви, Ваше Святейшество, този свещен храм на Свети Иван Рилски, на когото тази година честваме 1125 години от рождението, а на 18 август и 1080 години от успението на преподобния наш отец Йоан Рилски чудотворец. Всеправославно почитан Свети Иван Рилски е наш и на всички православни небесен покровител и чудотворен подател пред Бога. Неговия живот е необразяващ пример за възтежателство, покаяние, неуморна борба с греховните страсти, постнически подвиг, молитвена годност и неподавливност пред изкушенията на този свят. Професионал навръх издигащата се над областите планина Рила, той е благ закрилник на всяко търсещо Бога сърце, чудотворен застъпник и целител на всички недъзи, наш пътеводител и вдъхновител по пътя на Царството Небесно. Честити сме, че в храма ни имаме копие от чудотворния му образ от Рилската света обител, който ни благославя и ни пази и с Вашето благословение. Радостта ни става и двойно и по-голяма, че ни посещавате в дните на Богородичния пост, защото и съборния храм на Рилския манастир, където се покоят мощите на светеца, е посветен на Пресвета Богородица и там се намира нейната рилска чудотворна икона. И именно там, в качеството си на халкидонски митрополит, вие сте служили на 11 май 1991 година, престоявайки Божествената стара литургия с архиерей на Майката Велика Христова църква и Българската православна църква при последното посещение в България на вашия предшественик, блаженнопочиналия Вселенски патриарх господин Димитрий, Царство му небесно. И ще служите отново тази година на големия празник на Рилския чудотворец на 19 октомври. И днес, когато престоявате този него свещен храм, чието свети престол вие лично осветихте на 1 ноември миналата 2025 година, ние, които се намираме под вашия омофор, имаме честта да ви поздравим и по повод изпълняването през тази година на 35 години от патриаршеското ви служение и на 65 години от клирическото ви служение за клирик се ръкоположен на 15 август в митрополитския храм Светоуспение Богородиче, там, където на родния си остров Имрус, там, където на имения си ден на 11 юни, вие заслужите с техни бъженства румънския патриарх господин Даниил и българския патриарх господин Даниил. В продължение на 35 години вече, вие, Ваше Святейшество, неуморно се трудите за утвърждаването на православната традиция и каноничност и за укрепването на мира и единството вътре православната църква и в тези
бурни времена, като председател синаксиса на предстоятели на православните църкви, вие осъмяхте след векове мълчание на съборния православен глас да свикате преди 10 години свят Игрик събор на православната църква на остров Крит, 50-ница 2016 година, който разтърси съвестта на човеците, прогласявайки Христовата истина, препотвърждаване догмите на православната църква и утвърждаване на легалното учение на нейните светоносни отци и учители. От деня на интронизацията ви 2 ноември 1991 година при вашето благосвидетелстване на Вселенската патриаршия в Ангелодия на православната църква са вписани близо 50 трудово-просвяли преподобни свети. С мнозина от тях лично сте се запознавали и са ви отдавали своята синовна почет, като светите старци Герон Паисий Светогорец, Герон Яков Царикис, Герон Ефрем Катонакиот и други. И сега мое смирение, обхванато чувство на любов и почет към богоизбрания водач на православната църква, изпитвам необходимостта да изкажа своята благодарност за особената Божия милост да съм калик под вашия патриаршески омофор, който омофор с грижовна чувствителност към човешките страдания смело подава ръка към своите чада, извеждайки ги на тихо пристанище на единството в духа. Ваше Святейшество, разрешете ми да приветствам добре дошли и нашите почетни гости, во главе с генералния консул на Република България господин Вълчев, на негово превъзходителство Върховен Слави Бинев и групата поклонници души с него, на почитаемия господин Келемечиев, и да благодарим специално на Върховен Слави Бинев за отделеното му време, за помощта му, обичта му лично към вас, ваше Святейшество, и към Майката Велика Христова църква, и към Българската православна общност, към Святейшата архиепископия на Константинопол. Позволете ми не на последно място да приветствам и доктор Андрей Хасад, диригент на хор преподобни Наум Охридски, с който ни свързва дългогодишно приятелство още от времето на далечната 1989 година, когато насред времената на войска, шапизъм и репресии, ние бяхме ученици от Софийската духовна семинария, Свети на Божията помощ и помолитвите на Свети Иван Рилски, превъзмогнахме изпитанията и се калявахме в вярата. Благодаря му сърдечно за ангеловластното му пеене, както на неговите събрата, които изключени почетоха и изминаха пътя от София до Истанбул, за да украсят днешната ни служба с молебения канон на председател Лозица. Но най-вече бих искал да благодаря ваше Святейшество, на многообичани и почитаем председател на Фондацията на българските православни храмове в град Истанбул и град Одрин, почитаемия архонт Димитри Йодев, нашите прекрасни настоятели и на това възлюбено паство на българската православна общност към Святейшата ви архиепископия, които сте ми поверили да им служа, да им изкажа благодарностите си и духовната си отдаденост на тях, със същата онази обич, която и вие ги обичате и почитате, Варфоломео, Панагиотапо и Екумико Патриархо, Олата Ети. На много и много години се Святейши владико.
Sayın Patrik Hazretleri, saygıdeğer cemaat üyeleri, değerli misafirler. Hoşgörü, sevgi, barış ve kardeşlik değerlerini temsil eden kıymetli varlığınızla bizleri onurlandırdığınız için en kalbi şükranlarımızı sunuyoruz. Aziz İvan Riski, yalnızca İstanbul'da bulunan Bulgar cemaatinin değil, aynı zamanda tüm Bulgar halkının da koruyucusudur. Bulgar cemaati olarak her yıl 3 kez Aziz İvan Riski anısına ayin gerçekleştiriyoruz. Bu yıl Aziz İvan Riski'nin doğumunun 1125 ve ölümünün 1080 senesidir. Cemaatimiz için bir diğer tarihi anlam taşıyan olay ise 35 yıl önce Ekümenik Patrik olarak seçilmiş olmamızdır. Ekümenik Patrik olarak 35. yıl dönümünüzü büyük bir sevinç ve saygıyla kutluyoruz. Sağlık, afiyet ve uzun yıllar boyunca kutsal hizmetinizi sürdürmenizi temenni ediyor, zat halinize en içten saygılarımı sunuyorum. Bu vesileyle cemaatimizin size bir hediyesi var. Bunu takdim ediyorum. Οσιολογιότατε Αρχιμανδρίτα του καθημάση Οικουμενικού Χρόνου Κύριε Χαράλα Πενίτσε, ιερατικός προϊστάμενε της εντάφτα βουλγαροχώρου κοινότητος, εξοχότατη, εντυπολογιότατε Άρτον Κύριε Δημήτριε Γιώτε, Πρόεδρε της κοινότητος, τέκνα εγκυρίου αγαπητά. Με βαθιά πνευματική χαρά ευρισκόμαστε και απόψε εντωμεταξύ εις των γερών τούτων ναών, των λιμόμενων επωνόματι του Οσίου και Θεοχώρου πατρός ημών Ιωάννου της Ρήμας, για να ψάχνουμε όλοι μαζί την ακολουθία του μικρού παρακλητικού κανόνος προς την υπεραγία Θεοτόκου. Ο κανόνας αυτός, κατά την λειτουργική μας παράδοση, ψάλλεται εναλλάξει με τον λεγόμενο μέγα παρακλητικό κανόνα, καθεκάστην εσπέρα από τις 1ης μέχρι την 13ης Αυγούστου, πλην του Σαββάτου και της παραμονής της εορτής του Μεταμορφώσεως. Και οι δύο αυτοί κανόνες στην εκκλησιαστική μνησιότητά τους δεν είναι παρά η ταπεινή γραφή του ανθρωπίνου πόνου προς την μητρική στοργή της Θεοτόκου, την ακατέσχετον τον ελπίδα και τα κοινή προστασία πάντων των χριστιανών. Ваше Високопреподобие, архимандрит Назарецкий Митрофит Михаил Амбриничев, духовен председател на Богобоящата тук общност, досточливия Бог господин Димитри Йотев, председател на общността, възлюбени Господа чедаме. С дълбока духовна радост се намираме и тази вечер сред вас в този свят храм, посветен на името на преподобния и богоносен наш отец Йоан Рилски, за да възпеем всички заедно последователно на малкия молебен канон към Пресвета Богородица. Този канон, според нашата богослужебна традиция, се изпълнява последователно с така наречения голям молебен канон всяка вечер от 1 до 13 август, с изключение на съботите и на вечерието на празника Преображение Господне. И двата тези канона в своята автентична църковна същност не са нищо друго, освен смирен вид на човешка болка към майчинската любов на Пресвета Богородица, непосравнима надежда и бърза закрилница на всички християни. Поради това и нашия благочестив народ толкова много обича това последование, поверявайки на Пресвета Богородица своите скърби, болести, изпитания и тревоги в всекидневния живот, с твърда увереност, че тя винаги чува молитвите ни и ходатайства пред своя син и наш Бог. Пресвета Богородица е тази, която се обръща при всяка трудност. Тя е сигурно пристанище, непоколебима надежда на всички нас. Затова и днешното ни молитвено събрание придобива особено значение и духовна сладост. Ще се забелязали, възлюбени, че нашето архипастирско посещение
този свещен храм се извършва днес в разгара на лятото, а не в установения ден на паметта на преподобния Йоан 19 октомври, това се дължи на една радостна причина, която желаем да узнаете. Чрез предстоящия месец октомври наше смирение ще се намира в България по официална почетна покана на Светия Синод на тамошната Светейша църква, за да предстояваме на големите тържества, чествания, които ще се състоят както в едноименния Свети Рилски манастир, така и в София, по случай 1150 годишната от рождението и 1080 години от блажената кончина на този велик подвижник и небесен покровител на христолюбивия български народ. Желаем следователно днешното ни присъствие тук да бъде предшественик на онова, което предстои да се осъществи през октомври в България, като още едно свидетелство за любовта на Светата Христова Велика Църква към този преподобен отец, който макар и да е живял в аскетична покритост по Рилската планина, да се превърнал в извор на освещение не само за българския народ, но и за цялото православие. Връзката между църквата майка Константинополската църква и нейната дъщеря Българска църква е връзка на кръв и дух, отношение на многовековно историческо и духовно родство. Именно този Константиноград изгря светлината на православната вяра за благочестивия български народ. Вселенската патриарша никога не е представала и никога няма да престане да обгръща със своята майчинска грижа възлюбената си дъщеря, Българската църква. Живо свидетелство тази истина са близки и сърдечни лични връзки, които наше смирение поддържа с Негово блаженство Софийския митрополит и български патриарх господин Даниил, възлюбен Господа събрат. Никога няма да забравим посещението на Негово блаженство преди само няколко седмици на 11 юни тази година, когато заедно с Негово блаженство румънския патриарх господин Даниил, той дойде на нашия роден остров Имбрус, за да ни окаже лично почет по случай нашия имен ден. Позволете ми, възлюбени чада, да ви доверим и един миг на дълбоко лично вълнение, който преживяхме през онези благословени дни. Негово блаженство, българския патриарх, в голяма деликатност и духовна чувствителност предложи да служи Трисаги, гробището зад храма Свети Георги, в родното ми село Аги Теодори, за покой на душите на скъпите родители на наше смирение, Христос и Неропи, както и на блажено починалата ни сестра Захара. Благодарим от дълбочините на сърцето си на нашия възлюбен събрат, патриарх Даниил, за тази негова благодарна, благородна инициатива, която по-красноречиво от всякакви думи засвидетелства дълбочината на любовта в Христа, свързваща църквата на Константинопол и България. Този жест надхвърля всякакви протоколен формализъм. Това е дело на братска любов, който сред изпитанията на съвременния свят свидетелствува за единството на едната свята, съборна и апостолска църква. Именно в рамките на тази нерушима, непомрачена връзка между църквата майка и нейната църква дъщеря се вписва и присъствието на тази благословена българоговоряща общност в града. Гордеем се, канонично принадлежите към нашия лофор, като скъпоценно паство на Светейшата Константинополска архиепископия. Без това, по какъвто и да е било начин да означава отчуждаване или загубване на вашата самобитност, Църквата майка, изпълнявайки своята свещено-канонична отговорност, с любов съхранява езика, богослужебните традиции и културните обичаи на всеки народ, който пастирски обгрижва в своите недра. Също върши с особена радост и обич и за православните вярващи в града Константинов,
на украинската, румънска, руска и грузински от произход общности. Именно чрез многообразието на езиците и традициите се появява единството в Христа, който превъзхожда всяко национално различие. Според думите на светия апостол Павел, няма вече ни юдеи, нито елини, защото всички вие сте в Христа и Исуса. Ευλογημένοι χριστιανοί, απόψε οικετεύουμε την Παναγία να σας σκέφτει πάντοτε, να διαφυλάτει την ομόνοια και την αγάπη στην πυρότητα αυτή, η οποία πορεύεται δια της αφοσιωμένης διακονίας του αγαπητού μας Πατρός Χαραλάμπους και της αγαστής συνεργασίας του με την έντιμη εκκλησιαστική επιτροπή της κοινότητας υπό την προεδρία του εκλεκτού και δραστηρίου άρχοντος κυρίου Δημητρίου Λιώτερ και να μας αξιώσει όλους να εορτάσουμε εντός ολίγων ημερών με πνευματική πληρότητα την πάσευτο κίνηση της Θεοτόκου. Η ευχή και η ευλογία της Μητρός Εκκλησίας ήρθε να συνοδεύει τη ζωή και τα καλά έργα όλων σας εις δόξα του Εντριάδη Θεού. Амин. Благословени християни, тази вечер умоляваме Пресвета Богородица винаги да ви закриля, да запазва единомислието и любовта в тази общност, която ви върви по своя път, чрез всеотдайно служение на възлюбения отец Харалампи и на доброто сътрудничество с почетното църковно настоятелство на общността под председателството на достойния идея архонтик господин Димитри Йотев и да удостои всички ни след броени дни с духовна пълнота да посрещнем и отпразнуваме всечестното успение на Пресвета Богородица. Нека по молитвите и благословението на Църквата Майка да стъпват в живота и добрите ви дела за слава на Троечния Бог. Амин. Епидете и Акшамбар и Байрамбар. Епидерите Пехаим Туalarım. Cemaatimizden uyarı geldi. Dediler ki hediyemizi açık olarak takdim edelim. Herkes görsün. Herkes görsün. Takdim ediyorum. Tekrar. Kusura bakmayın.